Добър ден, ученице! Няма нужда да ставате. Аз се казвам Мицлав Калчев, аз съм новият ви учител и днес ще ви изпитаме и ще ви преподаваме няколко урока по математика. Така, първи номер и единствени от класа Димитри. Така, сега да видим какви знания има нашия Димитри. Димитри, запълнявай на дъската. Господин Качев, готов съм с който равнение, мисля, че се справихте вероятно. Боже. Ау! Какво е това нещо, бе, Димитри? Какво е това нещо? Тук те е грешно, тук е 4. Тук е 2. Тук е 3. Просто си за двойка, Димитри, за двойка си! Никакви знания нямаш, Димитри. Просто... Митко, какво ще правим с три двойки се? Следващата двойка тук и си на поправка математика. Офидосвам, само двойки ми пишат. Как сега, толкова много цифри, коя след коя? Защо не може ли да са всички по-малко цифри? Как да стане? Димитри! А? Димитри! Мамо? Не съм майка ти, бе. Знаеш ли, че има по-лесен начин да си учиш уроците? По-лесен начин ли? Как така? Влез в сайта на Уча се. Къде? Това с четворка или с CH? Не ми се прави на интересен, бе. Добре. Ха, Уча се, значи, а? Започваме с тези два лимона. Към тях добавяме още един лимон. И така те стават 3 лимона. Можем да го запишем и ето така. Да бе, има смисъл. В началото имахме 2 лимона, към тях прибавихме 1 лимон и станаха общо 3. Това не го разбрах, я върни. Прибавихме 1 лимон и станаха общо 3 лимона. Да, ясно. Това беше лесно. Аз! Митко, кажи, до туалетата не искаш да отидеш пак? Искам да решам задачи, господине, подготвен съм, много съм добър. Искаш да решиш задачи? Добре, ела тук на дъската да видим тогава. Сега, Митко, да видим, давам ти по-сложни задачки, заповядай на дъската. Ти фонбастерч. Пага! Забравили сте равно, даже вашите грешки поправям, господине, виждате ли? Виждал се, че опитвате да въметнете. Аз знам. Готов съм, господин, моля за проверка. Първо да знам тук тези единици, защо има така мелка. Вадим червения фломастер да видим. Така. Добре, Митко, тук си се справил. Добре, и тук си се справил. Остава Митко, бе! Митко, ти си успял да решиш всички задачи, как си успял да направиш това нещо? Браво! Искам всички от класа да поздравят Митко за това, че се е научил урока. Браво! Това е благодарение на невероятния сайт на уча.се, където и вие, даже господине, ако добавите нещо, може да го научите много бързо и лесно и така ще ви остане повече време да изтезавате другите деца, освен мен. Браво, Митко! Ето, пишем ти шестица и минаваш с 4 за срока.